Това обаче не се яде така. Това сега ще ти кажа как се прави. Okay. Това се слага в тавичката. И след това се слага в фурката. Okay. И след това ще видиш за какво става въпрос. Добре. Раз. Ти ги нареди. Е така. Изми ли си ръчичката обаче? Изми си ръчичката. Първо си измиваш ръчичката. Okay. Ще се съберат ли двата домата? Да. Не в това, но в другото е добре. Тази снимка е много красива, изключително. Мам, светличено, че там е не светло. Отстрани. Е, сега момент. Ето. Да. Strolling my face with his fingers, telling my life with his words, killing me softly with this song, killing me softly with this sound, telling my whole life with his words, killing me softly with his words. Drawing my face with his fingers. Така те се прави. Тигрите, тигрите. Яглите са много опасни, траскате. Имат то остри уши, имат остри коши. Браво! Не може да се спре. Нашата България няма да изчезне. Завинаги ще си останем така. Как? Така. Готова е песната. Благодаря. Strolling my face with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with this song, killing me softly with this song, telling my whole life with his words, killing me softly with his words. Седем. Искам да ти долеза. Чакай да видим Виктор какво прави. Какво правиш? Картофи. Обели картофили? Те са събрали, сега ще видиш след малко специално да. И след това запечени. Сега. Детето си пие какаото. Кажи нещо на зрителите, Вяра. Кажи по телевизията. Кажи тук на екрана. Аз съм болна и касам, не мога да спра да касам.
Ще спееш една песен. Моля те, коя ти е любимата песен? Не знам. А видя ли това клипче за феята, което ти изпрати? Да. Видя ли го? Френското. Много хубаво. Така. Сега. Хубаво ли е това? Да. И е топличко. Защото така съм. Топличкото помаса. Топлото помаха за касичата. Слагай си ръката на устата. Имаш лак. Мамо, в течката не трябва лак да се слага. Така ли казаха учителките? Да. И не се гримира в течката. За грима разбрах. В детската някакъв комунизъм. Не може лак и грим, трябва свързана коса. Може Ти не би... обичаш гъби, така ли? Не, Ти? просто от тях. Ти? Да, аз обичам. Очаквайте втора серия. Готвенето на гъбите.